стабилно. Няма да стане, ще взема нещо друго, за да мога да се закрепа камерата. И всъщност сега ще ви покажа този вид мартеница. Много лесно се прави, така че и вие ще успеете да го направите. Само малко трябва да си вярвате в себе си. Взимам това и сега ще ви покажа колко дълго горе-долу трябва да е. Мерите си по ръката, но гледайте да е по-дълго, защото има някои хора, които аз ще ги продавам и затова гледам да са всякакви размери. Ето толкова дълго поне и го режа. Ето така. Поне да е малко по-дълго в моята ръка, за да може, ако някой голям човек си го купи, да му стане. И така, ето ги тези двете. Режеме още две такива. Тази мартеница е с 4. Бавно ще ви... Няма да пускам на забързан кадър, защото може би и вие сега ще започнете да я правите и ще върнете клипчето назад. Така. Взимам тези и има специално нещо, което трябва да ги подредите. Бялото го нареждате до бялото. Сега ще ви покажа как трябва да ги подредите. И червеното до червеното не. Трябва да ги подредите ето по този начин. Бяло-червено, бяло-червено. След което ето тук горе ще направим едно възелче. Ето така, след което това няма да го режа, ами после, защото сега ще защипа. Сега не знам дали ще можете да виждате, но ще сложа ето така долу камерата. Мене няма да ме виждате, само ще виждате това, за да може да видите точно и ясно как ще го направя. Така, конците са ми подредени бяло-червено, бяло-червено. Дърпам настрани двата червени конци. Белите ги кръстосвам по този начин, след което ги дигам нагоре. Червените минават през белите. Сега ще ви го покажа отгоре, за да видите по-добре. Така. Ето сега са ми така сложени конците. Правим така, кръстосваме ги, след което тези идват тук. Хоп. След което правим същото с червения конец. Идва този тук. Когато издърпвате така, то се стяга. След което отново кръстосваме. След което отново ги премятаме. Кръстосваме. Премятаме. Стягаме. Кръстосваме. Премятаме. Стягаме. Кръстосваме. Премятаме. Стягаме.
И сега това го правим вече за последен път, защото няма да може да се вържем долу. Така. И видяхте колко е лесно, след което връзвате долу. Отново на възелче. Видяхте колко е лесна и бърза тази мартеница. Можем да я наречем и гривна. И ето как се получи в плитка. Искам да ми кажете дали прилича на тази. Еднакви са, нали? Само тази малко по-дълга, защото така я направихме. По-дълга. След като тези можете да си ги отрежете, не ви трябват. И ако питате как можете да си направите закопчалка, аз сега тук имах някъде безопасна игла, само че не я намирам сега. Изсипах си манистата. И сега ще я намеря, за да ви покажа. Ето ми я. Ето я безопасната игла. Само да си събера манистата. Така, сега с безопасната игла, като я отворите, ето така, можете да го мушнете на единия възел. Внимателно, ако сте малки, внимавайте, то аз внимавам, нищо, че съм голяма, защото се ободох вече. И така, като го мушнете, след което като го промушите по същия начин и от другата страна, то няма да може да се закопчае. Затова сега ви показвам как. Ето така. Ето ви мартеницата. Така, слагате си ръката. Така, така. Един момент няма да мога така, затова така ще ви покажа. Ето някъде близко до конец, но да е един конец, защото е доста трудно, след което да го закопчаете. И ето така, безопасната игла почти не се личи и вие имате гривна. Тази я направих аз, само че още по-отпусната и не става за нищо, затова правете я по-стегната, иначе ето я гривната. Понеже видеото стана вече 10 минути и 16 секунди, ще направя още едно видео с още една мартеница, но само трябва да си